утро. Ето ги. Ето ги. Ето са, ако не го познавате, е страшилището на прогрес. Не му ли хареса ти връщава? Его. И портрет ви слага. На прогрес сме 3 дена, 2 дена тренировъчни, един състезателен, риболент, кръг 2. Сега ще възидем с нас на първата ни тренировка тук на Водоема. Ще бъдем на сектори 21, 22, 23, голяма група сме, може би, не знам, 8-9 човека, ще има малко състезание. Ще бъде много интересно. Зато го събудихме. Набързо сега ще им да разпънем, да разбъркаме храните, да ви покажем как ловим тук. При 2 седмици направихме един, бих казал, брутален резултат. Максимално, каквото можахме да направим, го взимахме. 2 двойки, 2 единици в сектора, като едната двойка просто нямаше къде да я проверим, тъй като аз и Бобката бяхме в сектора. Станах втори с 60 кг, той стана първи с 66, Вълкан стана първи в сектора с 70+, Съби стана втори с някъде около 50 кг, направихме едно уникално класиране тук на Риболент 1. Сега ще видим неделята какво ще се случи на втория кръг. И предлагам да отивам на бързо кафенцето и да отиваме на сектора, да разпъваме, да почваме риболова. Така. Ето сме вече на язовира. Вълкански разбърка пелетите. Значи, днес играем с 2, 4 браун, един пакет за капачи и отида новите пелети на Робърт, където са 6-8 мм, за хранене с малко четворки. Като това са много големи количества пелети, но сме за... Ще има човек тук, тук, тук. Аз съм тук и нататък ще има още 3-4 човека. Това е положението. Сега малко снимки, малко кадро, малко храни, малко въдици и започваме в 10 часа. Ето го бошката. Сега отиваме към Вълкан. Кажа с 2 думи за днескащата тренировка, как ще подходи, какво ще прави, как ще прави. Ето го. Вълкански, добър ден, бе. Кажи 2 приказки. Добър ден. Какво ще правиш днес? Ще бъда шарани. На каква дистанция? На къси, средни и дълги. По средата. По средата. Добре. Го видим малко. Нашия. Така на бокс. B12 тренировачен. Съби Вълев майна. Ето го. Бърка марка. Почти сме готови. Добре. Няма. И така, звени са тук. Сега отиваме към бобката, ти да кажа 2 приказки. Той подготвя, ето чупи, троши. Боян Безос, добро утро. Здравейте. Кажи 2 приказки сега за риболова. Какво ще правиш днес? Какво ще правя днеска? Ма и ти си също тези като на Вулкан, бе. Тук да не се отцапа, бе. Днеска съм си извадил 3 въдици. Вай. Играта е на нощ, не е една. 3 въдици. Дистанции? Още не си направил. И дистанции са направил. Живо ли се? Сега ще ги видят другите кърджажи, ще стане ясно какво ще правя. Няма, бе. Той ще е филмче. Филмче. Да, ще се пуска след ръпа. 2. Защото... Нале. Значи, намерил съм там едно деренце между 42 и 50 метра. Там съм си подготвил една въдица, защото чакаме на срещен вятър. Вятър силен. Ще ги търся там. Сега стартирам на 68 метра. Там ще храня, там ще ловя. Приготвил съм си една въдица, свободна. Нея ще я хвърля някъде към 80. Търсачка. По обяд ще вляза на нея, на бялата храна, да арестувам рибите в водоема. Днеска я обясни. Може да съм много тих и само дет съм говорил, но... Ама я искам да обясниш днеска защо ще сме с живарници. Тренировъчен ден, пак сме с живарници. Е там за тебе е виновника, господина е там. Он е там, Nothing is impossible, Димитър.
Облога е прасенци. Прасенци. Който хване най-малко риба, купува прасенци. Мале, Да. мале. Вчера ядахме агънци, от От него много е предния хубаво, път, той от обича да ги купува. Днеска са на прасенци. Така, след малко даваме старт. Балканския бърка. Виж сега, балканските и филмче са излъчи след РП2. Обясни сега на хората, никой прави така на този звер. И ние не знаем. Тъй, аз ще обясня. Хранил с сухи пелети, с спода. Защо са толкова различни по размер, за да задържаме рибите. Отначало подаваме по-големите, ето тези. Когато рибите се настанят на петното, започваме да подаваме по-ситните пелети. Така, ползваме два вида пелети, All Round серията, 4 мм, 2 мм, като спрямо зависи рибата какво търси, правим или комбинация от двата вида, или ловим само с един размер. Тук по принцип ползваме крил, днес сме разбъркали браун за тест, го ползваме само единствено за затапка, много финна, нещо от сорта на ето така, ето толкова. Дава също много добър резултат. Чиста и проста храна, която я приготвя само единствено в Риболент Балкан Балканов. Друг не в папелетите. Абсолютно. И така вече изминаха първите 20 минути от старта. Имаме по няколко рибки. Лодката има 2 рибки. Аз имам 2 удара, една изкарана, една откачена пред кепа. И Вълкан има 2 риби. Стратегията отново сработи. Това, което сме напипали, дава страшно добър резултат. Вчера имаме по 60 кг риба на човек за около 5 часа риболов. Интересното, което е, и двата дена имаше, и вчера, и днес има вятър. Тук на Прогрес страшно добре се отразява на кълването вятъра. Има ли вятър? Има риби. И днес по същия начин с подаването на тежката рибите се строяват на петното и започва риболова. Така че сега ще продължим. Имаме да тестваме още едно-две неща и ще държим в течение какво се случва. Ето сега, тук на минута и половина ще сгъне. Бобката изкара една много голяма риба. Тук Бошко и Вълкан продължават да варят. Ще да се натегна малко връхчето. Ето тук мощна риба се показва. Съби майна, носи някаква риба. Оп, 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 оп. Какво правите, момчета? Собственика на BBF, собственика на Прогрес. Е много голям, бе. 9 кила. Пускай си го, оператор. Ела да се снимаш, бе! Да. И така, минаха почти 4 часа, 3 часа и половина от риболова. Върви супер, хващаме много риби. Ето. Тук има, не знам вече колко карпсака. Имам 43 кг. Сега ще пустим аванса. Отиваме да видим Вълкани момчета. Ще правим някаква пауза. Колега, я кажи как върви до момента риболова. Много драги. Що така? Колко кила имаш? 20 кг. На какво ги мориш? Оп, тук едно карпсакче има. На какви методи? На нашите методи? Елки. Меда.
Двойки, четворки. Топ. На жълти на розово. На туито на чушти. На той дето ти ги фащаше вчера. Ето го бошката. Сега стигнем до бобката. Само да видя бъдицата. Да не ми я... Венцилоучер, дами и господа. Ето го. Едно старо куче в шарасти среди. Ето да го видите всички. На филиар. Така. Другия месец каза, че платформа ще си купува и ще минае на щека. Кой ползва той? Така. И сега. Небезизвестния. Кошмаря на Добрев. Боян Безос! Ето го и той от Риболента. Всички така са събрали от Риболента. Нищо ловя. Ти? Ето го. Добре. Вижте го. Само покажи шапката. От коята шапка? Дан Джордж. Какво става така? Какво правиш сега? Втори живанък изкарал. Ти силно над 60 кг имаш. 65. 65? Оле-ле, майко. Ама имаме много изпарване. Това не е добре. Ами това важно утре да ни разкачиш. Над 10 не е. Аз имам 4 риби и двете са заради... Скъсах си куката, която ползвах. Минах на 8 номер същата кука и откачих 2 поредни риби. Айде. Направо фърлях от тревата. Тук Бранко лови ли? Бранко Недялков. Бранко ми спря рибите от всяка. Спря ме риболова, страшен мръсник е. Еми все пак е звезда от Риболент. Бивша, но звезда. Много красиви риби. Тая е много красива. Тихо още една. Стата е малко щупена, ама пък много красив. Ето още една хубава риба. Добре си. Пускаме ги. Минаваме към следващи пар 2.
сега е живарника. Така че аз така го правя, бе. Остава, как да не остава? Ето го и на балканския резултат. Той са само карпсаковите. Ето го. И при него сработиха нещата. Стратегията и тактиката, която сме изградили, работи и при тримата успешно. Балкански каза, че е с над 70 кг улов. Не дигай го. Охо, ще ги дигнеш наши кола. Те луди. Така. Аре ме данаре. Козда. Него се заплю обаче. Така. Пускай ги балкански. И така риболов приключи. Ето го. Събрахме целия панаир. Изкарахме си изводи днес, финални. Утре риболент втори кръг. Атакуваме и да се представим пак както трябва. Чао и до нови срещи!